Тяхкият сегмент от платформите за дистанционни изследвания и от биологните летателни системи. Тази презентация ще бъде представена от моя гост. Ако разгледаме сайтовете, свързани с изясняване на технологичните предизвикателства към всяка настоящата година, ще видим, че за сегашната настоящата година откриваме безпилотния летателен апарат като едно от тези технологични предизвикателства. И това не е случайно. Безпилотните летателни апарати далеч излязоха първоначално предвидените сфери на приложение, включително такива, за които не се допуска, че ще бъдат използвани за диверсии, за провокации, за неща, които не би следвало да бъдат коментирани и показани в слайдовете, но така или иначе те съществуват. С какво всъщност е важна безпилотна летателна система по отношение на останалите средства за дистанционни изследвания, по-специално останалите платформи? Тъй като съвременните безпилотни летателни системи могат да носят почти аналогична апаратура и на космическите платформи. Разбира се, миниатуризирани с ограничения в възможностите и в времето за реализация. Основните предимства, според нас, в използването на безпилотни летателни системи непосредствено след случване на едно събитие, тъй като така или иначе всяка платформа, изведена на космическа орбита, има свой орбитален календар, който заснема или се появява на определено място след определен брой минути, часове и денонощия, или даже десетки денонощия, което силно затруднява този начин на използване за мониторингови цели. Заснемане с непостижима за сателитните платформи към настоящия момент развитена способност. При малко Илен Огнянов говори за заснемане или видео заснемане с летателна способност в рамките на 1 метър или там няколко десетки сантиметра. Безпилотни летателни системи извършват това в рамките на няколко сантиметра, а дори и в рамките на няколко милиметра, в зависимост от апаратурата. Възможно е използване на безпилотна летателна система за заснемане и измерване в реално време. Това е едно от най-често използваните приложения на безпилотните летателни системи във връзка с възможността за тяхното приложение при управлението на кризи. Това са събития, явления, които се случват стохастично, без оглед на някакъв календар или поява в времето, което изисква моментална реакция. И именно безпилотна летателна система е този сегмент от дистанционните изследвания, който може да обезпечи и да покрие тази нужда. Познаването на всички ограничения и възможности на безпилотните летателни системи е ключовият елемент в тяхното правилно използване. Към настоящия момент безпилотни летателни системи биха могли да се класифицират по различни признаци. Най-често използваната е тази, която интегрира техните летателни и товарни възможности, т.е. колко време могат да се полет и какъв товар могат да носят. Виждате на слайда представена такава общо приета класификация. Към настоящия момент консорциума от специалисти в Софийския университет плюс колегите от фирма ОИК покриват една малка част от този сегмент, но имаме амбиции да се разпространи това покритие до безпилотни летателни системи за продължителен полет на средна височина. А дори имахме и проект за разработване на безпилотен летателен апарат за продължителен полет на голяма височина, но за сега очевидно интересът на обществото е малко встъпил в тази тематика и не беше подкрепен този проект. Поред нас основните технологични направления при експлоатацията на безпилотни летателни системи са 5, като върху петата няма да отделям внимание, тъй като, както виждате, тя е извън сферата на научните приложения. По отношение на първата сфера, орфографско заснемане на земната повърхност, тази дейност се извършва на 3 етапа. Първо, определят се
една конструира една мрежа от наземни контролни точки, която изисква поставянето на маркери върху заснемана територия, ако няма вече поставени такива, т.е. територията вече не е била заснемана, като се с диференциален GPS се измерва тяхното позиционно представяне с точност от порядъка на до 5 см. Мрежата, която в момента показвам, е от последното заснемане, което извършихме в района на Национален археологически резерват Делпун, около 1 квадратен километр територия, за които беха достатъчно определението на около 5 точки. Втората част от топографското заснемане е съставянето на летателен план, който включва определение на територията и изготвяне на позиции, по които да прелети безпилотния летателен апарат, носещ сензорите за заснемане и да извърши самото заснемане. И третият етап е самото заснемане, което е най-кратковременният етап. То протича в рамките на няколко минути. Обикновено един полет се конфигурира в рамките на от 10 до 30-40 минути, в зависимост от територията, която трябва да бъде облетяна и заснета. Като устройствата, които ние ползваме, летателните апарати, които ние ползваме, позволяват, един от тях е изложен, е представен, позволява летателно време до 1 час, в рамките на което при височина от 200 метра може да се покрие територия от около 1 квадратен километр. Слайдове, показващи възможностите на заснемането от такава височина. И самия резерват Делтон при заснети общо 157 изображения с площ 1 квадратен километр беше конструирана ортофокна мозайка и беше подложен този материал на допълнителна обработка. Ортофото заснемането има и още един аспект на оценка, още една възможност, да се каже, това е така нареченото бързо картографиране или бързо заснемане, което е особено актуално, особено ценно при управлението на кризисни ситуации, каквато нашето общество преживя преди 2 дни. Да предположим, че някъде на територията на наша страна възникне кризисна ситуация, обикновено дистанционният метод се обръща първо към космическия сегмент, който следва да покрие това заснемане и да обезпечи информация. Ако обаче в момента на заснемането метеорологичните условия са такива, че имаме облачна покривка, с изключение на радарните сателити, възможността за получаване на информация се компрометира, поради което именно се появява възможността за използване на безпилотен летателен апарат непосредствено след появата на събитието, непосредствено в зоната на заснемането и обезпечаване на необходимата информация за взимане на управленски решения. Вторият аспект е многоканално заснемане на земната повърхност. Благодарение на усилията на специалистите и от университетския център, и от компания Ойка беше разработена собствена система за двуканално заснемане с идея за използване предимно в оценката на растителната покривка и частна земеделска практика, като заснемането е в видимия и в близкия инфрачервен диапазон, в резултат на което става възможно генерирането на индекси за оценка на състоянието на растителната покривка. Един такъв пример е заснемането на резерват Делто, като идеята беше да се потърси нови райони, подходящи за търсене за прилагане на деструктивни методи в археологите, т.е. да се извършват разкопки. Преди обаче това да се случи, за да не отидат на хаос разкопките, е добре да има информация къде са най-подходящите райони. Ето един такъв случай беше демонстриран преди около месец на отчета пред Националния археологически институт. Района, който ние определихме, е в североизточния край на посоченото заснемане. Ако в хода на изследването приложим достатъчно въображение, бихме могли да открием наличието на такива концентрични структури, които биха насочили евентуално и биха дали резултат в положителна насока.
Третата технологична сфера на използване на безплодната авиация е генериране на цифров модел на повърхността от изображение за снети от безплодни летателни системи. Този алгоритъм е разработен от колеги от Политехническия университет в Торино и включва три елемента. Първо, заснемане, второ, орторектифициране или коригиране на изображенията по отношение на земната фотография и трето, извличане на облак от точки в триизмерното пространство. Това, което виждате, е резултата от прилагането на този алгоритъм върху материала от заснет от археологическия резерват Делко. Показан в цветова гама, този модел е абсолютно привързан към топографите на земната повърхност, тъй като Ирена Дянов наистина се справи блестящо с мрежата от контролни точки. Този модел в сферата на археологията не е много интересен, той е просто илюстративен, но за други цели, например оценка на територията, която би могла да бъде под вода, за целите на строителството и други дейности е много актуален и той е една и възможността за реализиране на такъв проект, т.е. генериране на триизмерен модел на повърхността от двуизмерни изображения е една ефтина алтернатива на скъпото лидарно заснемане. Четвъртата и последна в презентацията четвърто направление на използване на безплодни летателни системи е обезпечаването на жив видеопоток от района, от който се интересуваме. Бедствие или от някакъв друг район. Този сегмент ще бъде демонстриран с два файла. Един е за по-скоро демонстрационен, за изследване и оценка на населено място, трафик, задръстване и така нататък. Това е Божурище, близо София, заснето преди около 2 години с един от първите ни безплодни летателни системи. Втория файл е файл, който беше реализиран с току-що тръгнали си от залата полковник Недялков по време на заснемането на взривените складове в Ловни дол. Показвам този файл, защото нямаме изрична забрана за неговото показване. Така че можете да видите как изглежда и какво всъщност представлява един военен склад, след като се взриви един от неговите погреби, в случая взривения склад е на тази позиция и целта беше да се установи, а това е заснемане в буквално часове след взривовете, да се установи дали върху погребите на другите помещения няма горящи предмети, които да предизвикат нови взривове, след което беше и се пристъпи към обезвреждане на цялата територия. С което аз привършвам моята презентация и се така и съм готов.